Той е този, който прощава на всички в изобилие. Исус Христос отиде на кръста, за да може всички да се спасим. Сега е благодатно време. Святата кръв на Исус Христос работи сега в този момент. Сега е хубаво време, благоприятно време да се спасяват нашите близки, да се спасява този свят, децата, които погиват по улиците, да се спасяват мъжете, които са загубени, жените, които са вързани в лоши неща, лоши желания. Нека всички да се попримирят сега с Господа Исус Христос. За това отиде на кръста, умря и възкръсна. Очаква нашето покаяние Той. Той очаква нашите думи с нетърпение, за да нас спаси, защото Той затова отиде на кръста. Един живот е по-скъпо ценен от целия свят, хора. От парите, от златото, от къщите, от колите. Един човешки живот е много по-скъпо ценен. И наистина призовавам всички да дойдат да направят крачка към